Балкан Мюзик 365. Нима живота е това, да те връхлита беда след беда и в миг да умираш, миг самота отрунил последна гореща сълза. Ти верен до гроб на твоите думи, остри забити като куршуми. Ти бродиш и ти чаш далеч из нега и търсиш онази красива жена, студена, примамваща, черна смъртта. Мечтата ти беше да видиш спасение в нашата природа, покой, утешение. Любов не открили, къде ще се крие? Не може ли тя болката ти да измие? Не може ли тя болката ти да измие? Не дава ли сили, не промива ли рани, или с тежки стъпки гръдът ти тя гази? Разковниче търсим в нея, нали Бога, чрез нея да ни просветли. Спасение единствено дава ни тя, спасение и за твоята и за моята душа. Спасение единствено дава ни тя, спасение и за твоята и за моята душа. За